когато бях малък, ми казваха: бягай на запад, в България бъдеще няма. но какво всъщност се оказа бъдещето на Запада? Лошо нещо ли е миграцията? България на по-добър път ли? Какво се случва в момента на Запад? Защо българина сам се е виновен за положението в момента? И какво може всеки един от нас да направи, за да помогне на нашата държава? Всичко това ще разберете в това видео, представено през погледа на един 21 годишен, който вече над 2 години живее в Германия. Част 1. Лошо нещо ли е миграцията всъщност и какъв е менталитетът на българина към нея? Интересно как ние българите сме успели да се разделим в двете крайности, ставайки на въпрос за емиграцията. Едните я виждат като предателство към родината, а другите като спасение и шанс за по-добър живот. Ами от периода 2007 година до 2025 населението на България се стопява с над 1 милион души. Какво става през 2007 година ли? Тогава нашата държава влиза в Европейския съюз, като това дава възможност на българите да пътуват до държавите на Запад без виза. Нека сега да направим още едно сравнение. През 2007 година средната заплата в България е около 216 евро, докато в Германия средната заплата за същата година е около 3023 евро на месец. Тази драстична разлика създава една репутация на чужбина като лесното спасение и точно тук идва разделението в народа. На хората, които емигрират, се гледа като на предатели, които отиват на лесното, докато на хората, които остават, се гледа като мъчениците, които се борят с трудността и мизерията в името на бъдещето на нашата държава. Защо обаче според мен това е изключително грешно и непродуктивно? Ами аз съм в Германия вече повече от 2 години и няма да лъжа, понякога и аз седя и си мисля, в миналото толкова хора са дали живота си, за да мога аз сега да имам дом и идентичност, да мога да кажа аз съм българин и моя дом е България. И в същият момент аз в моите най-силни години седя в чужбина, работейки на мизерна работа, където на мен се гледа като на половин човек. И разбира се, това ме кара да се чувствам сякаш проявявам неуважение към тези хора, бъдейки в тази чужда държава. Въпреки това виждам емиграцията като една привилегия. Привилегия да можем да имаме допир до другите култури, учейки се от техните плюсове и минуси и прилагайки наученето в това ние да подобрим нашата държава. Реално единственият момент и на уважение свързани с емиграцията е когато човек отиде в друга държава специфично за да избяга от България и българското. Когато неговите деца вече не са българи и дори не говорят български. Част 2. Упадъка на Запада. Знаете ли, наистина не мога да разбера нещо. Проблемите на България, свързвани с правителството, са свързани с корупция и кражба. Но някак си мога да разбера защо човек би направил нещо лошо за своя полза. Напълно съм против това, но не може да отречем, че има логика. Обаче това, което в момента се случва в Западна Европа, просто няма логика. Наистина седя и размишлявам какво може да спечелиш ти от импортирането на неадекватни хора в икономиката си, които няма да правят нищо друго, освен да я съсипят. Ако не сте се досетили, става на въпрос за цялата лудница с нелегалната емиграция и ислямизирането на западния свят, което се случва в момента. Няма да го замазвам, все едно не е нищо. Идвайки в Европа, тези хора ще я убият. Аз от първа ръка виждам техният менталитет. В началото може да изглеждат като добри и приветливи хора, обаче те не могат да мислят рационално. Те не могат да се замислят когато грешат, което ги прави агресивни към хората с мнение различно от тяхното. Това в момента създава първо голям проблем за икономиката и второ още по-голям проблем за населението, което ще доведе според мен до един от двата развоя. Или те ще разрушат цялата система и Западна Европа ще пропадне до момента, когато няма връщане назад, или на кореното население ще му писне, което вече малко и малко започва да става и ще се върнем едни 80 години назад, ако ме разбирате. Така, да преминем към проблемът, който се заражда отвътре, а именно извращаването на коренното население. Предполагам сте ги виждали тези хора, които се държат и изглеждат неадекватно, които ползват произношения, които са толкова погълнати от себе си и от глупостите си,
Точно тези хора помагат на упадъка на модерните държави и най-интересното е, че това не е първият път, в който едно общество, превъзмогнало корените си проблеми, започва да се извращава и се затрива. Римляните са си точен пример за това. Та какво е положението в тази толкова бленувана и мразена чужбина в момента? Аз ще си говоря от собствен опит и специфично за Германия, но това кажи и речи е подобно и на другите държави. Искам да дам първо малко контекст от към финанси. В Германия има много строги закони за условията на труд, работното време и така нататък. Интересно обаче е как държавата е успяла да създаде една граница на доходите. Какво ще рече това? В Германия плащаш данъци според това в какво социално положение си. Женен, разведен и така нататък и съответно според доходите, които имаш. Има много случаи, в които работници отказват повишение, защото въпреки че брутната им заплата се вдига, нетната им остава в същия диапазон. Това от своя страна изгражда много голяма средна класа, като в Германия с минимална до средна заплата се живее адекватно, като това обаче създава проблема, че на човек му се убива желанието да се развива, което от своя страна носи ред други проблеми. Проблеми отвън, проблеми отвътре, неадекватно правителство. С две думи, чужбина вече не е този образец, който е била преди 20 години. Отделно някак си вече го няма и този ексклузивитет на живот. Просто вече светът е толкова глобален и България също е част от него, че вече кажи речи начинът на живот у нас и отвън е един и същ, което ни води към част 3. Какво е положението на България в момента и какво можем да научим от Запада? България в момента, да започнем, че държавата ни става все по-глобална, Шенген, еврото, все неща, които ни свързват със света. И реално, както казах, няма много разлика в начина на живот у нас и в чужбина. Обаче, това не означава, че ние си нямаме проблеми. Имаме си и са много. И не са заради политиците. Или добре да и политиците са проблем, но и населението има нужда от оправяне. Да започнем с народопсихологията на българина. Интересно как един ден шофираме като олигофрени, на втори блъскат и убиват дете, на третия вече вдигаме протест за промяна, на четвъртият слагаме камери и се правят промени, които да наложат по-строг контрол върху шофирането, и на петият седим и псуваме същите тези камери и полицаи, защото не ни оставят да си караме както искаме. Българинът има един менталитет на свобода и човечност, което от една страна не е лошо, дори ми липсва като съм тук в чужбина, но от друга, когато се наложи да се направи нещо, същия този менталитет съсипва нещата. Искаме да ни е чисто, обаче псуваме, когато ни го убият, че мърси. Искаме ново адекватно правителство, но ние самите нямаме план как държавата може да се оправи и заради това сме в политическа криза от сумата и време. Искаме законите да се спазват, но когато полицаят ни спре, ние искаме да се измисли нещо. Като цяло искаме нещата да се променят, без ние да се променим. Не става! Както казах в началото, от емиграцията има и ползи. Отиваш и виждаш доброто и лошото и ако имаш акъл, научаваш нещо. Какво аз видях? Че немеца знае да чисти, и какво научих? Че немеца знае и да не мърси. Искаме държавата ни да има пари и псуваме политици, че крадат. А всъщност колко от икономиката ни е в сивия сектор? Бат Ванко от Младеново, като взима 2000 евро и се осигурява на минимална заплата, вечерта като се прибере и си пусне телевизора, седи и псува Бойко, че е крал от държавата. Тая държава как прави пари? Тея данъци да не са само да ни държат бедни. Гледах един клип на Иван и Андрей, където говореха точно за емиграцията и реално моят клип е инспириран точно от там. Та мога да кажа, че двете позиции, въпреки това, че бяха в двете крайности, бяха еднакво неадекватни. Като си викаше бягайте в чужбина, за да оплащате политиците, а Рачков викаше стойте в България, защото е нашата родина. Какво ако сте в България и бъдете промяната, която търсите в държавата? Или сте в чужбина и научите какво точно представлява тази промяна? Като искаш по-добра държава, трябва да си по-добър човек. Да не си хвърляш букулка на земята, да си плащаш данъците, да седнеш, да научиш как функционира една държава, за да си по-адекватен, когато отидеш на протест и викаш оставка и получиш това, за което си викал толкова дълго време. Да си по-добър и квалифициран и коректен работник
или пък не харесваш работодателите в България, направи бизнес и бъди работодателят, който ти би искал да имаш. Промяната започва от нас и не. Това не означава, ама то само аз да съм адекватен, пък те другите да не правят нищо. Не! Точно това е още един проблем в нашия народ. Считаме това да си коректен и адекватен като нещо, което заслужава награда. Точно това е проблема. Чакаме винаги на други. Няма как да стане. Че в България има корупция, има. Че се краде си и то яко. Че системата не работи. Даже като дойдох в Германия, малко ми беше странно как реално можеш да имаш доверие на институциите и че твоите права се уважават. Но отново, ако всеки гледа сам да се подобри в своята сфера, ще се оправи. Просто трябва да погледнем себе си, а не другите. Аз лично си обичам държавата с всичките им мизерии и недостатъци. Това си е моят дом и единственото място, където аз съм просто аз. Интересно е наистина как като си в друга държава, ти винаги ще бъдеш по-надолу от другите, поради простата причина, че си чужденец. И много е интересно самият менталитет на българите в чужбина. Те просто са тъжни и сломени. Искат това да е техният дом, но то просто не е. Децата им растат без да могат да говорят езикът на родителите си, което убива тяхната комуникация. Тъжно е да ги гледаш. Също е интересно как стават изключително материални поради проста причина, че единственото им чувство за отплата за седенето и мизерията в чуждата държава са по-добрите доходи. Без тях те се чувстват все едно от това страдание за нищо. Аз не мога да си представя бъдеще, в което съм в друга държава, освен България. Виждам своето време тук в Германия като период на усъвършенстване и просто не мога да си представя бъдеще, в което моите деца няма да говорят моят език и просто няма да имат самосъзнание и чувство за принадлежност. Реално представете си какво им е на децата на тези емигранти, които отричат българското. Те никога няма да имат място, където наистина да се чувстват у дома. И това е просто тъжно. Като за край на видеото искам да кажа, че емиграцията не е проблемът. То е бягането от самоличността ни и претендирането, че сме нещо друго. В края на деня всеки има правото да избира какво да прави, но помислете си колко хора са си дали живота и най-скъпото, за да можем днес ние да имаме държава и идентичност. А ние сме готови не само да се откажем от нея, а напълно да я отречем и да я гледаме като нещо по-нищо. Как ще оправим България ли? Така и така тук казарта е на почет, правиме цела Южна България по образа на Свиленград, че им оправиме пътища, слагаме едно летище и гледай какво става. Бум на икономиката!